Мои стихове. Красива, бяла ще остана в сладострастие и мисли, а после пак ще се издигна, ще полетя с пои в чисти, ще плача, после ще се смея на простотията човешка, на злобата, на завистта, ще смея на дявола да се озъбя, смешка на моя враг аз ще разкажа и пътят чист ще му покажа. Нежност, грубост, в едно ще туря в своето питие. Ще го изпия. И дано забравя чужди грехове.